Какво да хапваме, за да укрепим ногтите си? Силните и здрави ногти не само изглеждат добре, но и показват цялостното ни здраве. Ето някои храни, които могат да помогнат за укрепването им. Номер едно, това са яйцата. Те са чудесен източник на биотин и витамин B, който помага за укрепване на ногтите и предотвратява чупенето им. Спанакът пък е богат на желязо, което помага за засилване на кръвообращението и насърчава здравия растеж на ногтите. Бадемите са богати на витамин Е, който помага за защита на ногтите от увреждане и насърчава здравината им. Хапвайте риба богата на омега-3 мастни киселини, които помагат за насърчаване на здравия растеж на ногтите и предотвратяват сухотата и чупливостта. Сладките картофи също могат да помогнат за това, тъй като са богати на бета-каротин, който помага за насърчаване на здравите ногти и предотвратява сухотата и чупливостта. Другото, което да включите, това е авокадото. То е богато на биотин, витамин Е и здравословни мазнини, всички от които спомагат за здравословния растеж на ногтите. Също така включете и леща. Тя е богата на желязо, протеини и биотин, всички от които помагат за укрепване на ногтите.